Още веднъж къде там от таска? Ако идам на камене, обратно за командите. Бури, а? Трябва да му излизам, младце. Не съм возил пента, зато. Играм видеоигри като мал. Дай му нещо, тук пуна лавата. Касни гаста и може да се знаем. Абе, цепла ти гастат командите, ако въртиш? Само гаста. Само гаста, малце? Знаме се трябва. Да. Пиро. Камерчина да му монтираме, мисля, че. Ей, какво е добре. Чао, чао. Поздрав. Десните пръстите са газ? Не, да. Не, да. Това лошо е. Лошо? Да, PlayStation, друг че. Ало, имаш... Алга. Алга.